това е. Не отиде това момче. Не може така. Я си измръзнах. Какво правим това? Дай, чакам. Колко, чакам. Не може така. Не. Седна. Здрасти, Иванко. Добре. Но няма къде да седнеш. Здрасти! И какво правим? Какво правим? Кажи ми какво правим. 10 часа каза да съм тука, аз съм в 10:01 и го няма. Какво правим? Направо ми вече не знам. Опа, чичо, чичо, Митко. Чичо, Митко, пие всичко. Ша-ла-ла-ла-ла-ла. Чичо, Митко, пие всичко. Жена? Жена? Моля те. Ставай, ставай, ставай! Направи ли салатата? А? Златна душичка си ти, бе! Как да не те обичам? Как да не те обичам? Браво на жената! На работа бях, къде? Къде да съм бил? На работа. Ти? Как мина днеска? Отивам да си хвърля един душ. Ти през това време може да сложиш масата. Имам изненада за тебе. Изненада! Аз ако ти кажем каква е изненада, то няма да е изненада. Ехо! Мале, ти се спала ли си? Била на работа цял ден. Нищо. Подаръка ще го дам утре. Спинкай. Спинкай спокойно. Утре ще ти изготвя и от мен е домакинската работа. Много си я обичам. Всичко прави. Помага ми как да ни купа нещо. Опа! Чакай да си приготвя нещата за утре. Подарък е тук.
Приготвям си дрехите и утре направо се изстрелвам за закуска. Такива закуски правят, че само да не чуе жената, че ще каже, тук има ядене, харчиш пари за закуски. Мани.